Аз мятам да кипая. Дай за тая сетя ли? Аз съм с друг ник, както ви казвах. Защото... Това майката е базата Minecraft сървъра. Който иска да стане VIP, да прачи... SMS и този сървър не го знаем. Не ми се пращай си. Аре на спална. Аре да ти малко на Warp XP да тепнем. Казахме, ние в този сезон само ще килим. Къде ще отидем? На скелетоната? Да. Къде са скелетите, бе? Ето скелетите. Отвори двете врати. Не. Започваме! Става и много. Идвам ти помогна, мой приятел. Ще умреш ли? Не. А сега? Ще умра от скука. Те ни идват тука, бе. Не мангали, бе, тук ще пева. Аз съм махал тук, взима ни само хъпото. Експито. Да. Номер ти врати. Айде да отим при слаймовете. Защото много по-бързо са килят. Аз ги скивам. Да, ама аз съм с енчант мой. Аз не съм гати. Кой левел си? Втори проблем. Аз съм 12-13. Да, бе. Къде са? Спалнаха на спална. Да. Евент! Искам диамант! Отивай, аз стил на Warp хъпа. И не можеш да телепортваш. Нищо. Може бе. Аз телепорт. Аз ще кила. Защо ме кикват, бе? Да. И бас и тъпя се. Човек, знаеш ли само от евента за сега какво взех? Само едно морковче. Как само едно морковче? Той целият сървър е там мой. Човека, да, даймонд! Аз ги киля от всякъде. Искам даймонд! Купи си, бе, 5 стотинки са. Аре, искам диамант! Аз съм бързон бутиите. Искам! Аз съм в чата да напиша. Знам, то направи някакво много и всичко. 1000 човека. Наистина взеха всичко на мен. Само едно морковче ми падна и не го изядох. Баси. Що го изяди, бе? Защо бях гладен? Да си бил ела на Warp хъпа, бе, има. Аз ги киля, бе, аз не ми трябва евент. Аз си ги киля, аз... диамант! Не може да взема нищо. В честа няма ли диамант? Нямаш ли пари? Не знам. 12 лея и 50 на. И можеш да скупиш 2 диаманта, бе. Аз съм на Warp хъпа, аз имам морков, аз имам момни, аз имам 67 лея. Вълна! Аре, бе! Чиката банари се
те сякаш много ги вземат и изчезват, бе, мой. Ти куче ли, бе? Ти много тъп. Аз ли? Така. Аз ли? Не, той е внете много тъп. Знам. Що то не е ивент. Да. А те ограбиха всичко. То само на ги дават. Аз съм при зомбитата, ела да килим. Аз съм 22 лева. Бързо хелп ми малко. Ами в момента не мога и съм много бързо. Достигни хелпа, майка ти ще иде. С броните много ми помагат, но много лесно ги киля с броните, като съм. И в ръба ли ма притиска, че като сте само 2-3? Че аз обирам много хъпа. И на кому би потявал евент? Точно ние можем да си... Майко! Трябва да направим къща. Човек, някакъв с огнена пси, знаеш какво прави, бе? Цяла стая с зомбита ги изкили. И човек, един много тъп човек, напише превате и написал превате. Някой се е пробвал сигурно. Ама кой ме кили, бе? Кой мангал ме кили? Той мангал се оказа един скелет. Умри, бе. Нямам дърво! И за кого ми е дърво сега? Аз му обирам. Така да си направим къща. Ти кучи ли, бе, човек? Не знам. Че откъде го взето и нещо? Не. Еми, детлай нещо. Аре, на варпех смела. Не тука, бе. Проскелят още вече. Скелетите, бе, мой. Някакъв ще ни помага нещо. Ще обираме пак експи. Че що не? Аз бе ги лапи слаймове. Хелп. Према! Знаеш колко са много? Аре пак армия да създадем. Хелп. Хелпнах са. Умираш ли? Не. И аз. Аз си ги духам. Ясно. Вече почнах малко да умирам. И не мога да стигна хела! Ти пускаш ли ги, бе? Да. Аз стигнах хела. Аре да направим армия от скелета ни. Много са силни. Като миналия епизод с зомбитата. Нали помниш? Аз ще видя клипа. Ще пратя ли после? И първия епизод прати. Предавай още спамвай още скелета ни. Аз ли, бе? Чакай, ти не можем да ги изкилим. Аз ще пазя тук да ни спаунват. Аз спамвам. Добре, и аз. За сега спанах още 3. Човек, аз ще излезна малко от тук стаята.
Човек го прави сам. Да ще изляза. Fuck you! Fuck you, bitch! Резултата не знаеш колко е? Колко е? 2877. Кое бе? Резултата ми. Help me! Чакай да ни... Точно на Warp хъпа. А не, вече не. Чекай, не ми излиза. Останало е, кой пусна от тия? Аз. Окей. Айде да бием зомбита. Аре! Ама чакай, аз съм на Warp. Не, лай тука. О, колко била... Чакай, аз съм до Warp шопа да си... Взема един джам. Човек точно 6 гнила плът. 6 стака гнила плът. Браво. Дърво. Заслужаваш си да те пуска тук към мутунта. Не са достатъчни. Warp enchant. Чакай малко. Човек, ти да видиш аз колко зомбита спана. Само да си енчантна меча, защото го развалих. Не го щупиха, просто... нали знаеш, не искам да си О, хаби... човек, да виж, пак има армия. Ела бързо. Къде си? XP! Ама на коя стая? Варбе, А. XP! Аз ги призовах тия всичките зомбита, ако знаеш. Да бе, пак голямото киляне на Ще зомби. видиш на клипа, ще видиш. Добре бе, пак голямото киляне на зомбита ще се кръсти нещо. Ще се кръсти същото. Къде са ти бройлите, бе, мой? Само че втори епизод. Меча ми! А, Къде ми? коя ми? О, имам меч. Дай ми го мета, пак! Взех си го. Вече нямам меч. Той беше моя, грозен. Няма в момента. Души виж на клипа, че няма. Да, ама преди малко ми го взе мой. Уау! Казам тата, пускай. Пускай по 1000. Те не са много по-малко са от 1000. Аз ги пускам. Но все пак аз ги призовах, нали? Да, бе, как ще си излезнал? Излезна като ме убиха. Ако искаш, ще видиш на клипа, ако не знаеш. Добре, бе. Защото ти снимаш, не аз. Ама аз ще умра скоро. Човек, аз без брони съм, бе. Без? Биш ма. Да, щупеницата. Нищо. И аз казвам, защо не е толкова... Само си хил. Абе, искам без флайт. Без брони оцелях цяла армия. Трябва ми флайт, майка му стара. Чак, почвай да спаунваш пак. И какво правя? И аз почнах да спаунвам. Спанах много! И аз. Хил. Хилтни са. Човек, още съм жив, но сега се мъча. Човек, и са чирал! Човек, не са цялата стая, бе. Почвай. Какво правя? Сега, човек, цялата стая се напълни. Аз мрях. Човек, не виждам. Аз продължавам. И аз. Ти килиш. Скачай. Не виждам нищо. Аре, искам да го стигна. Килей, това е. Да, спавай. Виждам те. Аз съм за тебе. Спавнах още 9. А, не. Аре, 12. напиши Warp XP да ги пускаме. Излез отвън. Излез отвън те. Не са много. Как ме повече от миналия път? Човек, Ама предния беше на флай.
Или Game Mode. Ти ще е най-голямото кило. Това ще се казва битката между хората и зомбитата, епизод 2. Епизод 3. Фук бе! Аз се кирам. Аз съм без буране и съм жив. Аз съм на 2 сърца. Нещо ми се е изчупил здравата и аз ще мръ. Няма да мръ, няма да мръ, няма да мръ, няма да мръ. Абе, аз съм супер килер, бе. Да. Кой левел си? 20. Проблем. Да, ама аз иначе трябваше да съм 61-ви. Да, сега. Човек! Моля те, не отваря вратата, ще ти буна! Абе, аз ги киля, бе, мой! Не ги кили, бе! Бягай са! На 2 сърца съм! И съм жив. Аз ще ги киля, аз ги киля! Ти къде ми излиза? Той е бъгнато, някои са бъгнати. Бързо влез в той да се хелтниш, ма! Ти ли бях аз? Аз бях. Аре, бе, отиди да се хелтниш някъде, бе! Сега гледай как ще килят, бе! Гледай как ще килят, мама! Настара е, навсякъде ти бъзумите. Килах се, бе. Ма! Хем ми на едно сърце! Бъдете са! Пускам още. Спри са, бе! Кобе, това е война! Това е война! Пичозна дали ще умре? Пичозния дали... И пичозния не умря. Аз съм още жив, бе! Аз умря! Аз не мря. Идва мой приятел, здрав и силен. Една двата не чата. Аз ги изкилах всички, бе. А пускай още. Пускай, пускай. Защо има? Не, едно сърце и половина съм. Чакай, не отваряй кучите. Не отварям. А други отварят. Пъзма. Схилна. Отварям. Чакай. Давай! Ние ги килим на секунди тези зомбита. Давай, много не ще има. XP, майка му. Колко пари ли имаме? Ами, чудя са! И аз в тая битка голямата. Но не. Имам 80 кинта, без малко. Аз имам 19 кинта. Ти ли идват пак? Отваряй колкото можеш да напълниш тук стаята. Аз не съм умрял. Аз май ще мра! Къде си? Ти умирал ли си? 2 пъти! Аз не съм. Напомни сърцето! Дай пазима, ще я огнила пръст. Ще пазя. Колко XP? Кой левел си сега? 26. И? 22. Ама щото се енчантнах, иначе сега щях съм 45. Битката с лъженица. Ела бързо влез да почнем пак. Чакай, не. Чакай. Почвам. 3. Спали, мама. Давай. Спавам. Аз ги киля малко. Я спавам. Килиш ли ги? Спавам. Аз ги спамвам и ги киля. Аз не знам къде се намирам. Аз тук що не умрях. Не съм мъртъв все още. Аз бях. Стой там. Мен да видиш човек, аз се спавах и дихах.
Чакай на Warp XP. Привет, Warp куче. XP напиши. И капана да почва. Да, бе, ти не напълни нищо вътре. Как бе, пак си е нещо. Отваряй двете врати. Къде ме е моето момиченце? Но това е по-голяма битка от миналата. Ти повече, ти знаеш колко повече времето и нещо. Не знам. Тия зомбите са много повече. С хиляди повече от миналите, нали? Да, ама защото ги спамваме по 2-3 пъти. И тия са много по-мощни, нали? А, не бе. Този влиза вътре, само тук почнем да спамваме. Хитката ма боли. Не знам. Аз само малко ги килям. Аз спамвам! Че, аз никога не умирам, бе. Само един път умрях. Умря ли? А как мога да... Аз ги киля. Мрете! Кучи сини. Човек, аз съм пълен с гнила плът. Аз не. Защото аз не я взимам. Аз им взимам XP-то. Кой левел си? 27. Аз съм 25. Откъде бе? На един кръв съм и оцелявам. На 3 кръв си. Не, вече на 2. Аз съм на едно кръв и оцелявам, мой. И аз и на половина кръв оцелявам. XP! Само за първи път умрях. Айде да бием скелети. Айде да приключваме епизода. Човек, тук има скелети, бе, бързо, тук не са ги избили, безплатни скелети. Изкилихме ги, и това ще е за следния епизод. Айде Майка. на Warp чат да свършим. Чао. На Warp Enchantела! Уа. Булет в лахата! Айде, свършваме. Уиу! Мач! Аз бях и от дълг с нас беше печелни. Това беше втората най-голяма битка и шао!